Хепатит Б. Вирусът на хепатит Б причинява възпаление на черния дроб. Думата хепатит произлиза от гръцките думи за черен дроб и възпаление. Предава се от човек на човек при контакт с кръвни и други заразени телесни течности. При инфектиране с вируса може да се появят болки по мускулите, в корема, диария, повръщане, жълто-зеленикаво оцветяване на кожата и склерите на очите, което ние наричаме иктер или жълтеница. Също могат да се появят безапетитие и лесна уморяемост. Инфекцията обикновено търпи обратно развитие в рамките на няколко седмици, но при някои хора вирусът не се изчиства от организма и се развива така наречената хронична инфекция. Последните могат да предават вируса на други хора и при полов контакт без предпазни средства, също при използване на общи игли или друг контакт с кръв и телесни течности. При хроничен хепатит Б може да се развие цироза. Това е разрастване на съединителна тъкан и сбръчкване на черния дроб или рак на черния дроб. Между 3 и 5 хиляди души загиват всяка година от хепатит Б. Здравните работници, полицаите и други лица, работещи в обществения сектор, са изложени на повишен риск от заразяване с хепатит Б. Освен това, бременните жени с хроничен хепатит Б могат да заразят новороденото при раждането. Останалите бебета, чието майки не са с хроничен хепатит Б, не са изложени на повишен риск от инфекцията. Вакцинирането в ранна детска възраст обаче гарантира, че децата няма да се заразят по-нататък в техния живот, когато могат да бъдат изложени на повишен риск от инфекцията. След въвеждането на масова имунизация срещу хепатит Б в България, това стана през 1991 година, се наблюдава рязко спадане на честотата на заболеваемостта. Това е първата ваксина, която се поставя още в първите 24 часа от живота на бебето.